Здравейте, намираме се на поредното нерегламентирано сметище, което се намира дори край в близост до магистрала Хемус до Варна. Пътя отново се намира под Игнатиево. Тук по черно всеки може да дойде и нерегламентирано, както виждате, по всяко време на денонощието да си изхвърли своите отпадъци. Това нещо няколко клипа направих, да се види колко е обширно замърсяването и докъде се стига. Но тук вече се намираме в самия му край и колкото повече се отдалечаваме от главния път, толкова повече боклуци се виждат, строителни отпадъци, битови, всичко. Даже ето тук в далечината, сега вървя на там все още, може да се види за какво става въпрос. Това просто е скандал. Огромно замърсяване. Не знам доколко добре се вижда, докъде се простира. Продължава насам. Вече има тук насам дори и земна маса изхвърлена. Даже в момента, където се качвам, дори също е изхвърлена земна маса. Виждате докъде се простира.